Гошко! И броиме 1, 2, 3, тогава пурдес, окей? Ден робя хепи бъди. На тортата падна рожден ден. Мамо, Чакай да бъдете роденки. Как е тук ай, поддържаме се в плана. Огъня. Мамо, дикулики. Има посък. Нася са. Марсело са. Гошо, къде си? Гошо, отидете там до Марсело. Да, до Марси. Аз не мога да от телефон. А са Гошо? Айде, бе. Айде, бе, ти първи. Айде, давай. Усмивка! Ето, мамо, ножо. Чакай. Защо 10? На 9 или на 10 се слагат така. Айде, Бети. Бети ще ми убие. Аз няма да Бети хубаво режи. Даде му долната. Ама и долната има. Режи. Бети, хел. Бети, хел. Много красиво. Пурш! Внимавай хубаво парче. Това е за тебе, това не е наш. Свикам. Да. Виж. Виж сега. Направихте много. Да, имам. Бети, дай да ти помогна. Ще си помни живота. Сега да пече, само нова.